Казвам се Васил Михайлов, на 36 години от град Пловдив. Много време знам, че така мога да пея, но просто не съм събирал смелост да се върна на предаване. Сега мисля, че е дошъл момента, в който аз мога да се покажа. Според мен Next Factor е предаване за различни хора, какъвто мисля, че аз съм с познанията, които давам. И смятам, че тук мога да получа реализация на моите таланти. Много интересен стайлинг имаш. Еми, така да го кажа. Да. Инспириран ли от нещо? Ами, инспириран е, да. От 13 години сънувам сънища, свързани с Египет. До този момент съм сънувал около 900 сънища, които дават информация за това как се строят пирамиди, дворци и корони. А бил ли си някога в Египет? Не, не съм бил. До този момент не съм имал сън, който да е свързан с X-Factor. Моето раждане е описано в книгите по астрология и става веднъж на 6000 години планета Юпитър да скрие Слънцето. Това се нарича скрито Слънце, черно Слънце или Слънце в Юпитър. Ако си роден в такъв ден? Това означава, че сънувам неща, които другите хора не могат да сънуват. Това е интересно, но ще произлезе ли нещо от това? Ще отидеш ли в Египет? Ще... Това ми е целта. Това ми е целта. Пожелавам ти го. Благодаря. Успех, а сега успех тук. През сцената на X-Factor към Египет. Заповядай. Защо си тук? Кажи ни малко за теб. Ами, целта ми е да популяризирам едни мои сънища, които са свързани с Египет. Твои сънища? Да. До този момент... сънища, които са свързани с Египет? Правилно. До този момент съм сънувал около 900 сънища за 13 години. Интересно ми е твоите сънища, с кого са по-специални? Ами, до този момент съм сънувал пирамиди, трапецовидни дворци, корони, скулптури, мумии, ковчези, колесници, гердани, сфинксове, обелиски, пръстени, гривни и такова естество. А, извинявай, каква е връзката? Защо не си в Египет, да си тук? Целта ми е да замина за Египет. Yeah. Искаш да станеш победител в X-Factor? Да вземеш 50 бона и да отидеш в Египет? Примерно. А добре ли пееш в крайна сметка? Ми, виши прецените, не мога да кажа аз. Давай тогава, пожелавам ти успех. Добре, благодаря ви. Много дълго те търсих, много дълго мълчах, но в живота безличен твоя образ видях. На вратата почука, просто казах ти влез, всичко давах за тебе, ти живота ми взе. Не, аз държа да разбера чия е тая песен. Любовта е така жестока. След нея живота е болка. На кого беше тази песен, бе, хора? Аз разбрах, сега разбрах, и спомен от страст. Сега разбрах, разбрах. Това е песен, ако някой не е разбрал... Това е песен на Георги Христов. Не знам аз защо... мислех, че е авторска песен. И аз мислех, че е авторска, не, защото не можах да разпозная не. Коя е песен. Колко струва една екскурзия до Египет? Около 1000 евро. Аз знаеш какво предлагам? Да събереме 1000 евро, да отидеш в Египет, но да не се явяваш повече в X-Factor. И това е нещо. Има нещо много сладко в гласа ти. Наистина има нещо много сладко, може би не точно за пеене, но ти пожелавам успех и дано да отидеш на това место. Трябва да отидеш, щом си го сънувал толкова пъти, наистина. Васил, факт е, че X-Factor сбъдва мечти. Но те са обикновено музикални мечти. Така че ще трябва да потърсиш друг начин за сбъдване на тая мечта. Няма да стане чрез тази сцена. Благодаря ви. От мен имаш едно много категорично не. За съжаление, от мен имаш не. Фараоне. Аз не съм фараон, аз съм бога на фараони. Бога на фараони, бе. Това е много. Това е сериозна работа. Извинявай, че подходих така небрежно, но от мен имаш не. Васко, много си несимпатичен, независимо с това, че си божествена личност, аз ти казвам не. Също.
Успех! Какво стана, бе, бога на фараоните? Ми, нещо се обърка, като видях много хора и... И викаш... Ама си лично... Пробвал ли си изобщо да пееш някъде? На караоке съм ходил, но тук е съвсем друго, когато има много хора, някакси гласът ти пада... Следващия път. Успех, чао! Това е едно състезание само, но крайна сметка хубаво беше да продължа. Васко не успя по пътя към финала в това шоу. Другия път, повече. Да му пожелаем да успее по пътя към пирамидите. И много поздрави на Сфинкса!